вчера излязоха записи от среща между Станимир Стоилов и Ивайло Ивков и Сдружението Левски на Лескарите. Как вие коментирате като доскорешен член на надзорния съвет, още повече Ивайло Ивков така споменава, Иво Ивков споменава, че ще повдигне дел срещу човек от ръководството. Тези търкания между ръководство и спонсор. Силно се надявам да не съм аз този член на надзорния съвет. Аз нямам никакви проблеми с Иво Ивков. Даже мога да му благодаря за едно единствено нещо със сигурност. Че когато внесех 125 000 лева в касата на клуба, да угодя да си запази името. Нещо, за което нямам никаква вина. 40 дена преди аз да кажа по телевизията, език мой, брак мой, да кажа, че сега аз ще ги погаса тези пари, добре беше прекратено, това да колят и нас печерата. Както и да е, Иво Ивков каза, ти не ги държиш тези пари. Така че силно се надявам, той като юрист, че не визира мен като член на надзорния съвет. Сега, каквото и да кажа, ще бъде малко. Те сами показаха какво представлява. Кои те да си знаят? Само едно мога да ви кажа, 2 години по-късно, на 2 юни акциите дойдоха в клуба, пристигнаха от Дубай, и нашето стана мажоритарен собственик. Всичко от та до я е моя режисура. От ден първи, на 24 април почва акция. Но няма ни стигне 1 час, ако имаме това да уважим и хората, дето са с нас че сега. На 10 юни, моя знак на благодарност, нас Кашеряков обяви, че ми прехвърля 35% на мен. Получих SMS, което го паза, докато нас го говорише, абе вие тъшак ли си правите с нас? Вече 2 години по-късно мога да кажа, че биволско спокойствие. Той не е вълк, той е бивол. Трайно изчака да се насърят сами. И те го направиха. Убеди ме мене, който не знаете, че трудно може да твърва стата, и аз да се правя 2 години на луд. Угодихме, защото бяха недоволни, не знам защо, угодихме, всички ме питаха къде са процентите, да знаете себе, че той е свършил. Game over. За мен е важна думата на Наско Ширако, а не е съм важни документи. Истината е само една и си поделявам да говоря на тази тема. Ако с нещо съм горд за 2 години, които съм бил в Левски, има много неща, с които мога да се гордея. Но това, което най-много се гордея, е договора с Паунсбет, който е изключително мое и на нас по-широко заслуга. Само на нас знават и естествено на Лъчезар Петров, който е Боня Левскар, изпълнителен директор, и господин Борисов, когато водихме разговор с него, честно ми казвам, той не разбираше да още, не беше толкова запознат със спорта. Датата е 2 юли. По смисъл подписахме 70% по-висок договор, понеже чува някакви спекулации относно това. Офертата, която имахме, няма да я казвам в параметри, 70% на офертата, която имахме, най-високата от Betting компания, подписахме договор с Паунсбет. Паунсбет е реалният спасител на Левски. Отделно още много работи се случиха и само мога да ви кажа едно. От 2014 година тъмни сили се опитват да се домогнат до Левски. Това са ракови образования, които попаднаха в много лош хирург. Наско Петков Сираков е онколога, който отстрани преди 2 дена и вече толкова ясно на цяла България какви са били помислите, какви са били желанията на тези ракови образования. Ако някой се припознава, може да се засегне. Този видеозапис, който изтече, доказва колко биволското търпение на Наско, който ме убеждава, че трябва да мълчим и да се правим артисти, успя. Аз съм спокоен, че пред Левски има изключителен хоризонт и искам да приканя всички, които, а те са 700 000 по данни на Трен, които обичат Левски като
клуб, естествено всички е фокус към футбола, тези, които обичат Левски като име, тези, които никога Левски за тях не е бил начин на финансово благодетелство, заповядват в понеделника в зала Универсиада. И има много хора, на които да благодаря, ще благодаря Ники Михайлов. От 2 юни до 31 юли ние дойдохме, наследихме 4 месеца без заплати. И ние прибавихме още 2 месеца без заплати. И това, което правят Асен Митков и Голди от баскетболния отбор, правеше Ники Михайлов от 31 юли 2020, от 2 юни 2020 до 31 юли 2020. И затова не боли, когато дадена грешка на даден човек, когато е част Оливър Кан, загуби световното титло 2002 година срещу Бразилия в Япония. Грешката на вратаря винаги се вижда, тя е непоправима. Да, сигурно имаме много хубави моменти, имаше 6 сухи мрежи миналата година, вероятно много няма заслуга да играе в Европа, всички знаем, че той е виновен за грешката в Хамрун. Но има неща, които са над резултата, как казах го преди малко, Росен Барчовски. Изключително предателство е да се търси и да се напада Паунсбек. Хората дойдоха и чинно изпълняват всички свои задължения. Друга е за роба на кучето, но много е дълга тема. Да го знаете, искане на тъмни сили да се домогнат до Левски. Господин Сираков не го допусна.